Здравейте, приятели! В това видео ще направим кратко ревю на така обсъждания OBD адаптер на Carli. Има много разнопосочни мнения за него, дали върши работа, дали изобщо се конектва към колите и какви функции има. Поръчах си един, за да го тестваме и за да имам така в мен винаги един OBD адаптер, ако се наложи да се прави някаква диагностика по-скоро в движение, но да видим, ако има достатъчно функции, може да се ползва и по-обширно. Цената на адаптера е около 125 евро, което включва и така наречения Smart Mechanic, който би трябвало, базирано на грешките, да даде някакви предположения какъв може да е проблема в автомобила и как може да се отстрани. OBD адаптера идва в кутийка, като при закупуването получаваме едногодишен лиценз за апликацията. Някои хора се бъркат, че това е еднократна инвестиция, но всъщност става дума за subscriptions. Нека да го включим към колата, която в случая е BMW G11, т.е. седмица 2016 година. Нека да видим какво ще прочете и какви възможности ще има. След като включим адаптера към колата, трябва, разбира се, да дадем на контакт. Така. След това включваме Bluetooth и търсим адаптера. Така, може би се върза към колата. Така, ето, върза се с колата и първото, което ще пробваме е да направим диагностика на колата. След около 5 минути диагностиката е готова. Сега да видим резултати. Състоянието според апликацията на колата е много лошо. Да видим защо. Така, тук в екото излиза грешка за NOx сензора, за която аз знам. И тя беше прочетена. Също и може би за Exhaust Gas Recirculation. Това е гера. Да видим сега какво Smart Mechanic ще ни каже за NOx сензора. Показва ни при колко километра е последно е прочетена грешката и какви са потенциалните последствия от тази грешка. Първата е, че може да се провали на теста за емисии. Регенерацията не работи, което е доста лошо, защото след време може да запуши DPF-а и че може да светне грешка, това е ясно. Тук имаме обяснение за какво служи NOx сензора, какви са потенциалните симптоми за повреден сензор и какви може да са причините.
В нашия случай трябва да се смени и двата NOx сензора, така че аз вече съм ги купил. Но така като първи наблюдения дава някаква насока апликацията какво да проверим и какво значи грешката. Така. Другите показвани и други грешки. Carax System, да видим тази. Интересно тази грешка защо излиза, защото колата е с лазерни фарове и тя няма миене на фаровете, може би е включено и трябва да се изключи. Това е грешка за подгрева на подлакътника, за wireless чарджинга. И доста други грешки. Park Assist, Transmission, грешката е най-вероятно дава грешка за самия Lost. Тази грешка има отдавна, но като цяло апликацията е хванала доста от грешките, които има и доста, които са излизали с времето, но повечето от тях не са активни. И сега да пробваме да видим да ги изчистим. Така, според апликацията грешките са изчистени и излезе съобщение като съвет да проверим пак след 3 дни. Тук има нещо като history, може би. Да, това е кога сме чеквали за грешки като репорти и можем да видим какви грешки е имало, което е доста добре, за да сравним при следващ чек дали са изчезнали. Така, сега искам да видя mileage. Има за сервис и мейнтенанс, дава кога е следващия интервал, какво е кондирано, live data, след малко ще го проверим. И ми беше интересно да проверим used car mileage check. Да видим проверка дали съответстват километрите в всички модули. Както може би знаете, километрите се записват в различни модули и сега колата проверява дали има някакви несъответствия във времето. Така, вина, проверката на вина е окей. Да видим mileage.
Така, това са някакви други проверки. За момента не виждам нещо да излиза като съобщение, че има. Ето тук излиза, че километрата на колата не са открити някакви предположения да е манипулиран. Така, другото, което Карли предлага като опция е кодиране. Първо чеква кои модули може апликацията да кодира, да видим в нашия случай. Така, според апликацията може да се кодира 10 модула. Може да се виждате на екрана кои модули могат да се кодират и какво. Automatic Start Stop. Това е доста полезно, поне за мен, да се активира. Аз вече съм го направил с друга апликация. Start Stop. Тук можем да активираме дали да помни бутона за какво последно сме избрали с бутона. Аз съм избрал да е изключено и колата при изключване ще помни какво сме избрали последно. Може да се кодират Light Function, Mirrors, комфортните функции. Ето може. Ако някой много държи, въпреки че изобщо не препоръчвам, да се изключи warning за непостоянен колан. Преди всяка функция апликацията си прави бекъп в случай, че искате да върнете първоначалните настройки. Така може да се кодира за всяко ремайндера за пасажира и за шофьора и на дисплея дали да излиза warning или не. Да видим на мултимедията какво може да се кодира, въпреки че тази медия е апгрейдната към ID6 и може би няма да има достъп до нея. Но всъщност има. Може да се наглася логото, как да стартира, Video Emotion, дали да има волюма, дали да излиза като се усилва, какви да са warningите, какви да са звуците, Audio Source, какъв може да е Audio Source, да видим. Да, iPhone 2 от 2 Audio Source, ето тук искам да си, тъй като колата разполага само с CarPlay, съм сложил един iPhone само за тази цел и от моя Android телефона мога да си пуска музика, да видим сега дали ще мога да си пуска музика и от телефона след като го кодираме, но нека първо да разгледаме другите. Тук има кодиране каква е мултимедията, дали да излизат съобщенията, различни съобщенията, driving мода, messages, дали да излизат докато се шофира, рингтона какъв да е.
дали да се заключва колата, спорт дисплей и така нататък и така нататък. Общо взето има доста неща, които могат да се кодират. Така, и да кодираме. Така, тук ни дава съобщение, че колата е под 12,2 волта, което не е добре за кодиране, така че ще я стартирам, за да не вземе да падне акумулатора като кодира, което ще е много лошо. Така. Интересно защо все още излиза, при положение, че я запалихме. Ще натиснем декодира. Кодирането е готово и след това ще видим дали изобщо е станало нещо. Така, кодирането, след като сме запалили колата, искам да видим и дали ще ни изкара Live Data. Пак прави чек кои модули може да прочете самата апликация. И ми е интересно да видим тук какво ще се получи. Така. Да видим на Vehicle Systems. Значи ето ги и модулите, които може да се управляват. Live, Coolant, Cooling, Diesel Particular Filter. Да видим. Да видим дали ще разчете данните. Ето, чекте ги. С тези данни може да идентифицирате проблем, примерно при DPF-а. Дава ви стойности като налягането, преди филтъра, преди турбината, на какъв интервал се прави регенерация, абсолютната маса на твърдите частици в момента, 39, така. Ето и други системи, които може да се чекват. Всъщност доста неща могат да се проверяват като живи данни, което е доста добре. Ето да видим скоростта на турбината. И последното, което искам да ви покажа, е нова, очевидно нова функция, която са изкарали, е за акумулатора. Някъде я видях. Да видим. Но за нея ще трябва да апдейтваме, което сега няма да го правим. Но като цяло доста функции има адаптера. И за сега, поне на пръв поглед, съм доволен от покупката. Да видим и в реалния живот как ще ми свърши работа. След тест
така по-детайлен, ще ви съобщя отново. Ако това видео ви е харесало, моля, сабскрайбнете към канала, за да ни подкрепите, лайквайте ни, шервайте ни и не изпускайте новото видео за E38, което ще апплоуднем много скоро. До нови срещи!